Help! I help! Нищо да е. Се оправим. Просто то заби някакво. Не, на PlayStation 4-ката не приема, аз съм си изключил поканите, тъй че не мога да ми пращате и да искате. То ми стича скоро това. Изтича ми онлайн на PlayStation, на PlayStation Plus-а ми изтича. И рип. Така. Дайте са. Ох, бъгна ми. Така. Гаска мидала. Гаска мидала. Някой логаутно. Кво ме боли, брат? Така. Добре, аз съм първи тук. Окей. Найс. Е, брат, направо те разбих. Направо те разчекнах. Нищо яко. Охо. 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 Дали не ги пръснах? Разби ги. Брат, се опитам. Тук леко май ги пръснах така. Ау. Са стрели ли ще се бием? Окей. Оу. Диаманта ни потуши. Найс хакс. Найс хакс, обаче това няма да помогне. Не го знам. Скак ли беше, не беше ли? Усещах, че нещо много бързо биеше. Аз съм фул даймонд. Окей. Найс. Ами, дали нямам някакъв Fire Aspect меч? Окей, само шарпнески. Ами, Players Left 3, ма. Брат, така леко май ме шибаш от 15 метра, не знам. Той пич тука се айдва. Мале, джи-джи. Джи-джи. Rest in peace, my friend. Не мога да избягаш, нали знаеш? Съдбата е по-бърза от тебе. Той дори се хвърли. Yes, 5 кила. GG. 15 минути. Аз се чудя какво ми тежи на краката. Ужас. Сад мат. Да, ще жде яко, ако не ме връщаше. Имаме poison-и за regeneration. Така. Имаме разни глупости. Нека взем този диамантен меч. Нека взем тези блокчета, защо така лагва. Това не е яко. Окей, брат, давай. Изтрой. Строй да ти се не види, строй! Строй ако сме, шаре бе, машина! Машина, скачай. Ай, като си толкова добър. Стай са. Аааа, нека ви е гадно! Нека ви е гадно! Така. Players Left 3, ма добре. И тая май ще я спечелим, а? Protection. Добре, знам, че той е горе. Край, спечелих я. Yes, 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 yes. 6, 4, 3, 2, 1. Оу! Айде! Добре. Виж колко хубав в света. Ама да, той е розов. Тъби се, види. Кво е това грозно нещо, бе? Какъв е то грозен чест, бе? Почвам да се нерига вече. Ей, Protection 4! И разгиле. Аз си викам, че няма да видя диамант.
Видяхме! Вече спокойно мога да умря. Да умря. Е, бле, сука блед. Сука блед. Rest in peace. Oh, yeah. Какво? Топич го стрелят. Окей. Аз ти имам potion килаче. То с фу диамант. Ох да му се не види. То може да ми изнасили обаче. Страх ме. Че е страх му той. Той е опасен. Той е изкоравело животно. Ха-ха! Die in hell! Ох, той яде ябълки. Ота. Спите се. Спите се. Спите се, кученца мой. Искам да ги видя как се давят. Аз трябва да се регенна. Без да имам храна. Мат пис, казах, бе! И, слизи долу. Ха-ха-ха! Rest in peace, my friend! Оу, да! Умирай. Разкарай се от главата ми, бе, тъпо летящо. Грозно нещо. Къш! Oh yeah, Мерси бро. Сега ще дълня да го шибам там. И това там дето е. Абе, какво правиш ти тука? Какво прави този тука, бе? Той дори не си е взел... What the fuck? Абе, то дали не избяга към идола? Оф... Знам ли го какъв е? Къде изчезна, бе? Урод! Следно изчезна. Така. GPS се показва на тук. Задра, бебце! Много си умен, глупак! Yes, бе! Виктори! Аз ви казах, че ще ги изям тука!